Говорите на тема ограбване, ако ти се платят пари, твоята заплата, правителството е, е така, е така, а на мен, на мен, кога, кога на мен, на мен ще ми дадеш ли? Къде е моят дял? Е така, а моят дял? Правителството, нали? Замисли са. Вадиш 3000 лея заплата, от тях получаваш чисто 2200. Конча Чисто. А останете какво са? Мръстите пари ли са? Де ти за правителство? Нали? Чисто коста за те. Мръсното ти го открадват. Та мръсните пари, де правителството ги взема, да ограбва буквално 800 лева от 3 бона за Когато купиш нещо, правителството, а аз? А аз? Къде? Нали? Не е ли така? Замисли се, отиваш в един магазин, за ДДС чувал ли си? Знаеш, че хляба няма да е лев, това и страда е един лев. Ма заради ДДС-то, къде като искаш да купиш нещо, Ами за мене, дай да ям, дай да лапам. Когато продадеш нещо, чувал ли си, като продадеш автомобил, като продадеш а, а, имот, чувал ли си, че има Пръстото, аз, значи, аз платих данък, като изкарах пари, като бачках като луд. Платих данък, като я в магазина с купя хляб, за да не умря от глад, за да мога утре пак да ям а, и пак да ходя да бачкам като уд. И накрая, като продам нещо, предсто... А аз? Дай да ям. Искам да ям. Когато дадеш на някои пари или собственост. Чували ли сте за това? Кога наследиш от майка си, от баща си, от дядо си, от баба си, от чичи си, от леда си, за данък наследство. Чували ли сте? Дето а, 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 Тос, как се казваш той? А, краля на Англия. Имаш скандал покрай него, че той ни плаща. Той е данък. Когато притежаваш собственост, било то автомобил, било то а, э, имот. Чувал ли сте? Данък. Собственост. Данък на недвижимо имущество. Чували ли сте? Дай да ям. Аз ти дадах вече бе. Нали, като си получих заплата, ти дадох. Когато купих, пак си дадох. Когато продадох, пак си дадох. Когато притежавам, пак искаш да ти дам. Да мърцосаш, да ми точиш от кръвта. Когато притежаваш кола, когато притежаваш а, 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 апартамент като спечелиш от лотарията, брат. Разбираш ли? Ти си спечелил от лотарията и правителство дай да ям. Правителство е така. Ка? Ама, служи тук, дай да ям. Къде? Искам да ям. Дай да лапам. И накрая, когато работиш допълнителни часове, здраво, ти си бачка от до обяд, до вечерта, обаче стоиш още на работа, за да можеш да изкараш повече пари, защото не ти достигат, за да можеш да храниш семейство, за да можеш да спистиш, за да можеш да инвестираш, престо дай да ям, бе! Искам да лапам!